И едно бързо включване, тигърчета, пожелавам ви една много-много усмихната неделя и са по традиция един виц. Излиза си са малкия Иванчо такъв навънка, по-ново време се огледал и гледа съседа копа такъв в градината, отива при него и вика, бе, Чичо, какво е това, бе? И той вика, как бе, Иванчо, вика, това е лопата. Е, ама тата има две лопати. И то си копа, не му обръща внимание. По-ново време вземал такъв греблото и пошел да събира нашия листата. Иванчо го гледа и вика, добре, бе, Чичо, а това какво е? Какво е това, вика моето момче, вика, това е гребло за листата, нали такова. Е, да, да, ама тата има две. И то сега не му обръща внимание, дърпа си такъв. Обаче по-ново време му се доходило до малка нужда и сега отишъл във външната туалета и тъмън си пикае нашия. И по-ново време Иванчо такъв се показал отгоре, му вика, Чичо, Чичо, а това какво е, бе? И той такъв казал, какво е, бе, вика, Юрдек? Сега ако ми кажеш, че баща ти има два, ще падна. А Иванчо такъв го погледнал и казал, бе, има един, ама е два пъти по-голем.